На 13 април 2025 година в село Климент беше официално открито неделното училище по добротолюбие. С благословението на отец Рафаил и с подкрепата на кметството, читалището и местната общност, училището отвори врати за всички, които търсят светлината на добродетелта, творчеството и Божието Слово. На 27 април се проведе първото занимание за деца и възрастни. В този дъждовен неделен ден от 11 до 15:30 часа 3 групи преминаха през беседи и специално подготвена творческа работилница. Отец Рафаил посрещна учениците с много ялета и благословия. О, всем благое поспешение подашь, Господи, раби Твоих, и сохрани их на многое лета. Многое лета, многое лета, многое лета. Всички ученици в неделното училище имаха радостта да рисуват икони с цветен пясък. Момичетата твориха образа на Дева Мария, а момчетата на Свети Георги, покровител на храма в селото. А заедно с творчеството звучаха и песни, дори заиграхме хоро. По време на творческия процес, кметът на село Климент Мано Манов разказа на всички любопитни и вдъхновяващи истории за родното ни село. И това нещо, това дърво, наистина се е паднало на едни хора в двора. И толкова е било голямо дървото, че им правило сянка на целия двор. И нищо не са могли да посадат отдолу, като посади домати, краставици и така нататък. Това нещо е правило голяма сянка и те са отсекли дървото. Както отсякаха дървото, така всички до един от къщата починаха. И вече от тези хора няма никой. И именно така, заедно, поставихме началото на едно прекрасно духовно пътешествие, което вярваме ще расте и ще пребъде във времето.
Всички активно участваха в творческия процес. Най-малките на по 7 години, както и най-възрастните на по над 70. Всички творби, които учениците на неделното училище по добротолюбие ще сътворят с ръцете си през тази учебна година, ще бъдат представени в обща изложба на завършването през месец октомври. Благодарим ви, че бяхме заедно. Очакваме ви и следващата неделя.